Имахме възможност да обсъдим състоянието, кондицията на българската икономика с предишните ни събеседници в неделя 150, но истинският отговор очакваме от министъра в служебното правителство Никола Стоянов, който е гост в нашето студио. Здравейте, добре дошли. Добре заварили, благодаря за поканата. За това, защо не говорят в парламента, когато обсъждат счупена ли е държавата и с какви финанси разполага депутатите? Защо не казват, че сме в добро икономическо състояние? Доклада на Българската стопанска камара за първото 6 месече на годината се основава даже не на националната статистика, а на данните от Световната търговска организация, което го прави още по-достоверен. Българската икономика расте според този доклад, а това означава и че нейният внос в публичните финанси през данъците позволява да дишаме малко по-свободно. Ами истината е, че още от миналата година, когато така стартира и покачване на инфлацията и въобще кризите започнаха да се вихрат, всъщност българската икономика се движи много стабилно. Второто 6 месече на миналата година с много високи ръстове. Последното 3 месече е над 10% ръст на брутния вътрешен продукт. Сега първите 6 месеца също са обнадеждаващи. Определено висок ръст и на износа, и на вноса, точно както казахте, и според международни данни, като нашия статистически институт дори дава още по-високи числа в това отношение. Така че българската икономика в момента се държи много добре и смея да твърда, че това е камъкът, върху който България ще може да стъпи, за да се изтегли напред в тази криза. Имаше едни прогнози за това, че енергийната криза, инфлацията, привнесените и независещи от България фактори ще доведат до вълна от фалити в икономиката, до закриване на работни места. Имате ли данни това да се е случило някъде и в кои сектори? Не, няма такава вълна. За момента не наблюдаваме такава вълна и ако видите и прогнозите за ръста също, как се променят пролетната прогноза на повечето институции, като почнем БНБ, Министерство на финансите, но и на международните институции, спрямо есенната им прогноза. Есенната прогноза насякъде се покачва за 22-а година, като намаляват за 23-та. Тоест, има някакви лоши очаквания и те сега се преместват във времето. Не се състояха тази година, сега евентуално се очаква да са следващата година, но през работата на колегите, за което ги поздравявам, малко или много, така в сериозна степен определено, цените на енергийните ресурси в България, мога да кажа, че са овладяни. Знаете, виждате и прогнозата за цената на газта за ноември месец. Октомври вече имаше много голям спад. Затова и аз лично смятам, че инфлацията, след като видяхме последните данни септември, когато продължава още малко да се покачва, от тук нататък вече ще върви надолу. На база на това, че цените на енергоресурсите са овладяни, сега вече наблюдаваме покачване по-скоро, което ни приснява при хранителните стоки. След колко време се отразява в цените на крайните стоки едно поевтиняване на цената на природния газ, например? Питам, защото нали, много лесно се вдигат цените, това е известно от години, и много трудно и почти незабележимо, когато са благоприятни условията на борсите, пък това нещо се калкулира обратно в стоки. Вярно е това, което казвате. Опитът наистина показва такива движения. От една страна макроикономическите показатели се усещат някъде след около 3 до 6 месеца от така населението, да го кажем, и от бизнеса. Трябва известно време на позитивен тренд, за да го усетят и хората. От друга страна, в момента така много са динамични времената и ние очакваме, че има все пак и много голям психологически ефект при формирането на цените, притеснението от неяснотата на бъдещето. Тоест, в момента, в който сега се види тенденцията октомври, ноември, спад на гъста, върват добре търгове, които правителството нали, така провежда, т.е. цените определено се вижда, че в средносрочен план ще бъдат стабилни. Се надяваме по-бързо този път да реагират и така при формиране на цени на крайните стоки за населението. С
Сега важно е, наистина, служебното правителство има ограничени правомощия, но докато този парламент не е ясно дали ще успее да излъчи редовно правителство, от вас се очакват предложенията за решения. Депутатите казаха, че са склонни да търсят общ подход за компенсациите, които очаква и бизнеса, пък и битовите потребители за много неща, които зависят с тези енергийни цени и световните тенденции. Какви са вашите мерки? Какво предлагате? Защото, нали, политиците всеки вади своя списък с обещания и добри новини. Ето, утре се очаква, сигурно сте чули, Бойко Борисов едно раз градско село с нощи е казал пред електората на ГЕРБ, че ще внесе проектозакон, който ще намали цената на горивата с 1 лев. Ами, да, значи, първо искам така да призова парламента. Аз виждам, че имат много проблеми вътре в момента и неща за изясняване, но темпото междувременно на служебното правителство е доста високо и нещата се развиват доста динамично, да следят събитията. Сега разбрах, че първо ще ли да ни задължават да започнем 10 годишни търгове за газ, да стартираме. Те започнаха при 10 дена. Нали, малко така, като гледам, че те не знаят какво ние правим, почвам да се притеснявам. Разбрах, че ще приемат решение да ни задължат да внесеме необходимите законови промени в така известните закони във връзка с плана за възстановяване и устойчивост. Ние по 2 месеца и половина това работим, готови са, казахме нееднократно, че ще ги внасяме, няма нужда, нали, да ни задължават. По отношение на отделните така мерки за различните видове енергийни източници, мога да кажа следното нещо. Що се отнася до електричеството, там еднозначната позиция на служебното правителство е мерките да продължат до края на 2023 година. Знаете, в рамките на щаба по енергетика имаше много сериозен диалог и през експерти, но и с работодателски организации, синдикати и така нататък. Приеха се така или предложиха се интересни мерки и мисля, че вече ситуацията е доста изчистена от към план как да се действа, но това, което и аз като министър на икономиката държа, е предприятията българските да бъдат конкурентоспособни, т.е. решенията, които се вземат, защото това не е просто така да им помагаме, защото трябва да помагаме. Не, целта е те да са конкурентоспособни и точно това, с което вие започнахте, българската икономика да е конкурентоспособна, така че да расте, да дава достатъчно работни места, така че да минеме по-леко през кризата по този начин. По отношение на горивата, които са другата тема, разбира се, там, знаете, беше прието още от предишното народно събрание помощта от 25 стотинки на литър. Но знаем ли до кога ще продължи тази помощ? В това решение тогава на народното събрание беше алокиран ресурс, който е за тази помощ. Той, доколкото знам, вече е на изчерпване. Така че сега е в ръцете на народните представители да решат, нали, ще може ли да продължи тази мярка. Но по-важното е, че в момента служебното правителство вече подготви и минаха и на Министерски съвет и още тази седмица ще бъдат внесени в Народното събрание комплексни законови мерки, които ще доведат до там цените на горивата да продължат трайно да спадат и, или през компенсации, които са по-големи, или самите цени да почват да спадат. Така или иначе и населението, и фирмите ще могат да разчитат на по-ниски цени на горивата в следващите месеци. Какво представлява този комплекс законодателен? Няма да влизам в детайли сега. Още тази седмица при внасянето му в парламента ще видите. Не го правя единствено поради причина, че в момента партиите в парламента, виждате, така са доста, да го кажа, ревниви един към друг по отношение на това кой предлага мерките и така нататък, за да не предизвиквам излишни така напрежения. Правителството ще ги внесе още тази седмица и тогава ще могат и народните представители да работят върху тях, да си кажат мнението и да решат в крайна сметка как да се случат нещата. Тази идея на ГЕРБ, за която споменахте, доколкото разбрах, е обсъдена и на консултациите при президента. Знаем за тази идея.
За съжаление, мислим, че тя не е работеща по отношение на българския бюджет. Тази идея, която те предлагат, би донесла по-скоро приходи към европейския бюджет, защото става дума за инструменти, които не пълнят нашия бюджет. Мислим, че сме намерили по-доброто решение и се надяваме партиите да са на същото мнение и да го подкрепят, разбира се. Ако има такова универсално решение, предполагам, че няма да претендирате за бащинство на идеята. При нас хубавото е, че... Не се дразни политическото его и да има някакъв консенсус за приемането им в Народното събрание. Ако сте забелязали, служебното правителство в това отношение така няма политическо его, тъй като ние нито се явяваме на избори, така че това е в терена на политическите партии. А за ревността в рамките на самия бизнес да попитам, защото през седмицата разбрахме за едно писмо на четирите работодателски организации, изпратено до премиера, до вашия колега енергийния министър и до вас, в което се обръща внимание за това, че трябва да се изпълни обещанието всички производители на тази скъпа в момента електрическа енергия, която им дава големи печалби, трябва да бъдат ангажирани с вноските към солидарния фонд, нещо, което ние наричаме изземване на свръхпечалбата на енергийните дружества. За сега това беше само от държавните производители. Как стои въпроса с частните производители и не са ли твърде високи границите, които поставяте за изземване на тази печалба? Нещо, което бизнесът смята, че няма да наруши много интереса на частните. Да. Първо дружества. Искам да кажа, че именно тези комплексни законови решения, които тази седмица ще внесем, са в тази сфера, като те ще са не само по отношение вземане свръхпечалбите за електричество, но и за горива. И оттам ще има развитие по въпроса за горивата. Второто нещо, което искам да отбележа, е, че по отношение на държавните дружества, независимо... Може ли само да уточним, да, като казахте, че и производителите на горива ще трябва да се разделят за свръхки, не само, това означава ли, че Лукойл Нефтохим ще... В България има един производител, доколкото знам, една рафинерия, да, да. Добре, това е много важно уточнение, понеже всички погледи са насочени натам и факта, че тя отскоро плаща данъци в България. Ами наистина се така надявам, още някой ден на търпение ще ви помоля. Мисля, че хубави неща очакват обществеността по отношение на нашите предложения, но за да се върна на въпроса ви, искам да кажа следното нещо. Разбирам работодателските организации, ние сме в постоянен диалог с тях. Вие знаете, аз самия съм заявил, че министъра на икономиката в крайна сметка трябва да е гласът на бизнеса в това правителство и в огромна така част от случаите аз се опитвам дори да бъда техния говорител на Министерски съвет. Истината е, че те искат повече печалби да бъдат иззети от енергийните дружества, но трябва да имате предвид следното нещо. Държавните енергийни дружества, така или иначе, всички печалби, които реализират, те отиват в бюджета. Тоест, една част от тях сега през тези законови промени ще отиват в този фонд, който ще така за помощ към бизнеса по отношение на високите цени на електричество, но другите отиват в бюджета по други мерки. Така че, разбира се, нормално е бизнеса да иска повече да се изземва, нормално е държавата да има и все пак и други неща в предвид. Виждате, че последните месеци България така доста солидно взе полагащото и се място на лидер на енергийния пазар тук в региона, особено по отношение на електричеството. Вие знаете, ние сме третия най-голям износител в Европа. Не просто го държим, но така смея да твърда, че последните месеци успяхме тази така енергийна сила да я прехвърлим леко и като политическа сила. И във връзка с откриването на 1 октомври на интерконектора с Южния газов коридор. Знаете, към нас се обърнаха за помощ и от Северна Македония, където така и по време на форума, доколкото знам, и разговори на президента с госпожа фон дер Лайен на няколко пъти доведаха до това, че те ще бъдат подпомогнати не само Северна Македония, ами и целите Западни Балкани. В момента вече се водят разговори пък за така споразумение между двете газови системи на България и Молдова,
Знаете, имаше онзи ден посещение на президента там. Тоест, ние вече имаме още повече отговорности, така да го кажа, и в региона, и към някои от нашите съседи, особено, разбира се, където има и големи групи малцинствени българи. Така че за нас в тази ситуация е важно и енергийната ни система да е стабилна. Аз разбирам, че бизнесът иска колкото може повече да се изземе, за да им се помага повече. Говорихме, нали, евентуално при възможност дори прага за подпомагане, още по-надолу да слезне, така че над по-ниска цена да се подпомагат. Но държавата, именно заради това е държава, все пак да балансира интересите на всички играчи на пазара. Диалога с работодателските организации, разбира се, продължава и аз мисля, че в това отношение те не могат да се оплачат. За бизнеса има ли проблем решението на вашето служебно правителство да не внася бюджет за следващата година, а просто да бъде удължен сега действащия бюджет? За всички има значение какъв ще е бюджета в България. Може би даже въпросът трябва да звучи така. Политическата криза как се отразява на бизнес? Политическата криза, разбира се, аз мога да потвърда, в моята работа се усеща. Разбира се, при всички разговори, които имам в чужбина, насякъде ме питат кога ще има редовно правителство. Сега нашите партньори, ето и аз бях тази седмица в Саудитска Арабия, при това Азербайджан, при това Обединените арабски емирства. От една страна много висок интерес за работа с България. Факта, че въобще приемат служебен министър, аз сега имах среща с 4 министри в Саудитска Арабия, нали, така посрещат ни с много голям интерес. Факта, че говорят с нас, въпреки че знаят, че ние сме служебни министри, след няколко седмици, нали, дай Боже, ще има редовно правителство, показва високия интерес към България. Все пак показва, че те виждат някаква устойчивост в политиката на България. Дали през президентска институция, която в момента, нали, през служебното правителство управлява. Предполагам, имат разговори с някои от водещите партии в България, но това е което на мен ми прави впечатление. Но политическата нестабилност е, бих казал, единственият основен проблем на икономиката на България в момента. А по отношение на това колко е важен бюджета и неговото внасяне, разбира се, бюджета е нещо, около което се върти всичко останало в една държава. Смятам, че обаче много правилно това решение, което взехме и на Министерски съвет, да се внесе просто бюджет, който е удължаване на тази годишния бюджет, поради една причина. Имаме много лош опит от последните няколко парламента, как се развиха дебатите по бюджет. Не се знае, ще има ли редовно правителство, няма ли да има редовно правителство. А видяхме, че партиите, ако са в предизборна кампания, действат много разточително и именно тези действия водят сега до трудностите, които има пред бюджета на България. Макар че Продължаваме промяната, обещават от утре отново да поставят въпроса за бюджета и техните 16 мерки. Очевидно разчитат това решение да не е финално за удължаване на сега действащия бюджет, но разбира се, всичко зависи от това дали политиците ще седнат да се разберат изобщо възможно ли е редовно правителство в този парламент. Нещо, което пак с нощи в това разградско село е казал Бойко Борисов по повод на чуждите инвестиции. Сега може да дойдат цели заводи в България от тези, които напускат зоните на конфликт между Русия и Украина. Трябва да има редовно правителство, което да ги приеме, казва Бойко Борисов. Аз се радвам, че така и опитен политик. Има ли такова движение политик на инвеститори? Има огромен интерес към България към момента. Аз това повтарям от месец и половина и се радвам все пак, че така политик за дългогодишен опит като него също е на това мнение. Истината е, че България успява благодарение на работата на колегите ми и тази енергийна стабилност, която има тук. Благодарение така или иначе на тенденцията, която пандемията от COVID предизвика за прибиране на много предприятия обратно в Европа от далечния изток. Така има сериозен интерес и съм абсолютно съгласен, че ние трябва да се подготвим за него, за да не изпуснем шанса си за пореден път. А тази подготовка ние я виждаме в няколко посоки, ако ви е интересно, мога да разкажа, да разкажа повече за това. Сами знаете, и аз бях и в Германия, имам почти всяка седмица имам с по 2-3 така потенциални инвеститори и среща. Интересът е голям, обаче и ние имаме проблеми, разбира се, както всички си знаем. И трябва една част от тях да бъдат изчистени.
В момента от една страна стартирахме тази инициатива закуска за инвеститори с министъра. Виждаме се подред, бяхме вече с австрийския бизнес, с немския тази седмица, след германския бизнес ще има с френския, американския и така нататък. Там търсим обратна връзка за проблемите, не за хвалбите, а къде са проблемите, какво можем да подобрим в бизнес средата. Но важното е при привличането на инвестиция да имаш и стратегия, да знаеш какво искаш да се случи, за да успееш да го направиш. Според мен и така екипа на Министерство на икономиката сме на мнение, че законът за насърчаване на инвестициите, който е в момента, той беше правен при 15-ти на години при съвсем други условия на висока безработица в България. През този период ние се стремяхме просто към привличане на инвестиции и истината е, че нашите търговски аташета нямаха фокус, тъй като ние не им го бяхме задали какво точно търсим. Всеки инвеститор беше добре дошъл. Сега трябва категорично да се преориентираме към качество на тези инвестиции, било то по отношение на заплащането, а не толкова на броя на работните места. И второто много важно нещо, което искаме, да привлечеме компании, които ползват ресурси, България, ресурси, които са български, които се добиват тук. България е много богата на някои видове ресурси, въпреки малката си територия. Изнасяме огромни количества метали, просто на блокчета. Цели индустрии в други държави са на база на износа от България. Ние искаме да привлечеме компании точно в момента, особено от тази така наречена базова индустрия. Компании затварят в Европа работа поради липса на енергия и поради високите цени. Искаме да привлечем именно такива компании тук. И третия ни фокус по привличане на инвестициите е така, виждаме последните години свръхконцентрация София, Пловдив, в момента тръгва вече към Стара Загора, нали, така свръхконцентрация. Ние искаме да обърнем внимание на по-малките населени места, защото там знаете, там трябва да има пътища за предпочитане магистрали, трябва да има работна ръка, хора да живеят там, а точно не да бъдат така ягоди във Великобритания. Точно така. В това отношение, тъй като знаете, основният проблем пред бизнеса е работната ръка, точно както и вие казахте, има цели обезлюдени райони. Ние не считаме, че е възможно с идването на голям инвеститор. Буквално преди две седмици голяма, много голяма немска компания, говорихме, бяха тук, искаха 2000 работни места, след като се запознаха тук с възможностите в България, качиха до 2800 и бяха включително и във Видин, примерно един от регионите, така, който е емблематичен, нали, българския северозапад, че е обезлюден, че е беден, че няма хора. Няма как да стане една голяма компания да дойде да отвори много работни места там, просто защото няма толкова хора там. Разбира се, и компаниите не се решават на този риск. Но според нас е възможно постепенно и тук трябва да има политическа воля от партиите за една дългосрочна политика в тази посока, през отварянето на по-малки индустриални зони, през промяна в закона за насърчаване на инвестициите, къде да се стимулират по-малки инвестиции. 30, 40, 50 работни места, но ако те са, да го кажем, предлагат заплати, които са над средната в района, примерно. Трябва да се помисли, нали, точно какви критерии да се заложат, а не просто да гоним много работни места. Смятам, че това е начина една по една, защото ако утре има инвестиция 50 човека или 100 човека, няма проблеми да отидат и в Видин, и в много други райони, които така важат като обезлюдени. Толкова хора има. И трябва това и държавна стратегия. Да се върнат. Точно така. Да привличаме инвеститори, но да знаем какви ще са те и какво ще произвеждат, за да подготвим кадри. Точно върху това работим, да има стратегия на привличането. От една страна, както ви казах, ресурсно ориентирани компании. Там идеята ни е, работим и с Миногеоложката асоциация много тясно, да наложим картата на България с местата, където има полезни изкопаеми, местата, където те се преработват до метали, отгоре да наложиме пък ЖП мрежата на България, тъй като е много важно, те използват железопътен транспорт, разбира се, за тези суровини, и да наложиме и картата на безработицата в България и да, така да намериме две места за зони, които да са ориентирани към ресурсни компании, които ползват ще ресурси от България. Ще дойдат ли саудитските инвеститори? Ако намерим такива пресечни точки. Саудитските инвеститори ще дойдат, стига България да продължи работата с тях. Истината е, че това, което виждам като хора в чужбина, е една история на пропуснати шансове. Отива някой, има страхотни идеи,
и 3 години нищо не се случва и след 3 години пак идва някакъв. Колко делегации сме пращали в Катар да продават агнешко месо и сирене на катарците? Сигурно. Все едно и също като някакво перпетум мобиле. Интересното е, че въпреки всичко от другата страна интерес е много голям. За Саудитска Арабия и понеже казахте за сиренето, една от сферите, която е интересна за тях като да си партнираме е земеделието и животновътството. Аз там им предложих, тъй като така и аз идвам от бизнеса, искам конкретни проекти, нещо конкретно, не фантазии, не, нали, десетки милиарди и така нататък, нещо конкретно, макар и не може би за някои хора толкова значително. Част от Министерството на икономиката е ЕОБИ, държавната млечна компания, която между другото държи лиценза за българската бактерия за кисело мляко. На времето сме имали лицензи в много части на света. В момента е останало най-известният от тях в Япония. Да, където до година правим 50 години на съвместна работа с компанията Meiji. Ще има тържества в тази посока и ще се стартира и така съвместен научен институт японо-български за киселото мляко в България. Една страхотна история на така страхотно партньорство. Искаме да стартираме нови такива партньорства. Освен с министъра на индустрията и минералите на Саудитска Арабия, имах възможност да говоря и с най-голямата им млечна компания. Предложих им, тъй като в момента в Европа има недостиг на мляко, 4 пъти се е качила цената на млякото за последната година, на прясното мляко. Предложих им инвестиция в голяма кравеферма, съвместна с ЕОБИ Булгарикум, с държавната компания. За тях винаги е много важно. Кравеферма у нас. Да, кравеферма у нас. Инвестиция в голяма кравеферма и разширяване на производствените мощности на ЕОБИ. Срещу което пък те да получават сирене и кашкавал, именно от това мляко да се преработва тук, да получават сирене и кашкавал и да получат и лиценз за българско кисело мляко, което те да приготвят от тук да купуват закваски. Включително се оказа, че те са много запознати, вече внасят българско сирене и го продават там под името България, като искат да така счели са според техните маркетингови проучвания, че това е хубаво да се наложи тази марка, защото имат добри настроения в населението в целия Персийски залив и спомени от едно време от българското сирене. Дори стигнахме до там, че обсъждахме, пробвали са българско кисело мляко, че им е малко прекалено кисело за техния вкус, искат по-неутрално. Аз ги информирах, тук имаме прекрасен институт, част от ЕОБИ, който може да направи вкуса точно такъв какъвто им харесва. Силно се надявам, проявиха много висок интерес и съм ги поканил да гостуват в България на място, да се запознаят с ЕОБИ. Но такива конкретни проекти. Другото много интересно на Саудитска Арабия, те във връзка с тяхната визия 2030 за индустриализация на държавата. В момента всички знаят, много се опира на тяхната индустрия, на петрола и така нататък цялата държава, но те искат да се развиват, имат така много смела и амбициозна програма. Тя включва, един от секторите, който включва е развитие на минната индустрия, тъй като те са богати също на доста така руди и метали, а където търсят много нашия опит. Знаят, че България е традиционно силна в минната индустрия. Поканиха ни януари месец, ще има много голяма конференция при тях, международна именно на тази тема, и поканиха, който е тогава министър на икономиката на България, да отиде и с няколко големи компании български, които са в тази сфера, като те предлагат страхотни така облекчения и стимули за чуждестранни компании, които искат и имат интерес да почнат разработване на концесии за руди в Саудитска Арабия. От друга страна, те самите пък проявиха интерес да инвестират тук в концесии в България. Питахаме има ли свободни находища и така нататък. Имаме интерес. Тоест, това ще е една тема също интересна за тях, като аз споменавам по-страничните теми, защото енергетика, логистика, да инфраструктура, те са ясни и там интереса е. Не съм, но много интересно беше още нещо да споменам. За мен самия беше изненада. Туризма е много интересно. Имах няколко неформални срещи извън тези в министерствата с широк кръг хора. Оказва се, че България е тотално непозната за тях като туристическа дестинация. Те дори ни казаха, ние ходим в Босна на планина, в Грузия, не знаехме, че ски курорт има, планини. Единия беше ходил и им разказваше какви винарни има в България и просто колко е красива природата. Имайте предвид от
април месец, на 23 април стартира директна връзка Риад София и аз ще говоря и с колегата от януари месец, още трябва да започне реклама, тъй като аз винаги съм си мислил, те имат много високи изисквания, 7 звездни хотели и така нататък, но разбира се и там не всички хора са от кралската фамилия и има така сериозен потенциал, тъй като е голяма държава над 30 милиона. Добре, понеже напредна времето ни, пак ви връщам към доклада на Стопанската камара. Най-големия износ сме реализирали през износа на електроенергия и оръжие. Това абсолютно не ни учудва. Знаем какви са нуждите на Европа в момента, в частност на Украйна. През Полша са осъществявани тези оръжейни сделки. Кажете обаче, държавните предприятия, понеже те са производителите на тези наши импортни стоки, как се управляват в момента? По познатия ни политически начин или все пак експертно, менеджерски? Ами, за мен една от целите ми, така, когато поех отговорността за този пост, беше да прекрата това да може политически да се управляват държавните предприятия, защото така виждах през годините какво се случва. Всеки нов министър идва, сменя по законен или незаконен начин ръководствата. Истината е, че тези смени, без да коментирам конкретните хора, никога не са за добро. Истината е, че във всеки... Помислете си, вие ако имате бизнес и през 6 месеца сменяте началниците или през една година, няма как да върви той добре. Именно заради това сега вече за обществено обсъждане и предложихме промени в правилника за прилагане на закона за публичните предприятия. Те са така в духа и на мерките, които са предложени във връзка с присъединяването ни към ОИСР, където това също е една тема, която е много важна с тях, как се управляват държавните предприятия и именно липсата на устойчивост в момента в управлението. През тези промени искаме няколко неща да направим. Първо, когато се правят конкурси, да не могат да бъдат правени конкурси, каквито видяхме от петък до понеделник. За нашия човек. Ами, не мога да коментирам за нашия човек ли са, но от петък до понеделник конкурси да не може. Тоест да има минимални срокове за подаване на документи. Второто нещо е наистина да се спазва закона. В закона са изброени случаите, при които може да бъде освободено едно ръководство и ние разписваме малко по-подробно какво значат те определения за тези, защото обикновено се използва системно неизпълнение на служебните задължения, но никъде не пише какво значи това. Сега малко разписваме какво значи това, за да не може министрите просто така да го пишат и да сменят хора. Второто, което е много важно, в момента, тъй като винаги се казва, хората се назначават с конкурс. Но това се заобикаляше, просто уволняват назначените с конкурс, които имат 5 годишен или 3 годишен мандат. И обществените поръчки се натаманяваха. Едно е да натаманяваш, друго е въобще да не правиш обществена поръчка. По отношение на държавните предприятия, все едно въобще не се е прави обществена поръчка. Някой е избран с конкурс, те казват, не, няма да е той, слагаме този до провеждане на конкурс, но срок нямаше. Сега слагаме 6 месечен срок. Ако някой е назначен без конкурс, той може да бъде максимум 6 месеца, но конкурс трябва да бъде пуснат. Това, което наблюдавахме предишните 8 месеца, да няма конкурси за нито едно предприятие, нали, освен такива петък до понеделник, не е в полза на никой, според мен, и се надявам наистина и политическите партии в парламента да подкрепят и да разберат. Важно е предприятията да имат устойчивост. Конкурсите се провеждат както в самото министерство, така и от Агенцията за публичните предприятия. Там влизат и така учени, широка е комисията, прозрачен е начина. Трябва да могат да се, като се изберат хора, те да знаят. Имат програма 5 годишна, могат да правят така устойчиви решения и въобще да развиват бизнеса. Ти ако имаш несигурност, а и за съжаление виждаме в момента, че често се сменят министрите в България поради тази политическа несигурност и предприятията оттам няма как да се развиват добре. Да, когато менеджерите се сменят като носни кърпи, трудно едно държавно предприятие може не, да, трудно, се развива, бих казал, да се развива така, че абсолютно да реализира печалба. Абсолютно. Ами да ви върна към обещанието, че тази седмица ще внесе служебното правителство комплекс от законодателни решения, които да доведат до намаляване на цените на енергоресурсите, в това число и на горивата. До намаляване или повишаване тяхното компенсиране. Много важно обещание, което ще следим с внимание
и надявам се, дай Боже, да има подкрепа ще коментираме при следващата ни среща в неделя 150. Благодаря ви. Специален гост, министъра на икономиката в служебното правителство Никола Стоянов. Ha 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 ha!